Уважаеми зрители, всеки вторник аз задавам един и същи въпрос, или поне се стрема да го задавам по различен начин, но той звучи по един и същи начин. Го задавам на различни достойни българи и почти всеки вторник получавам отговори, които могат само да ме натъжават. Но днес пък си мисля, че може би пък трябва да има оптимизъм, затова ще продължавам и да го търся отговор на този въпрос. Така, отговор на въпроса, толкова ли е трудно да живеем нормално, ще го задам този въпрос на Джоко Росич, високо уважаван от мене. Здравей и добър вечер. Добър вечер. Директно към въпроса. Толкова ли е трудно да живеем нормално? Има ли отговор, който може да звучи оптимистично или? Има отговор, може да се живее нормално. В България имам предвид, толкова ли е трудно да живе? В България, разбира се. От българи? Да, да. От българи може да се живее нормално? Може, може. Да. Но има много ако. Какви са акота? Има ако. Ето, например, първото ако е да спрем да се мразим. И това пък как ще стане, бе? О, става, разбираш. Вижте, балона на омразата се надува от преди 23 години. То се надува, той му се надува безкрайно. Това балон некъде ще пукне. Некъде ще пукне и ще спре. Как стана с... Защото гледай сега, когато тия момчета преди 6 месеца излезаха на улицата, това нещо подобно може как да стане. Защото не може безкрайно да се мрази. Защото ние почнахме с омразата между сини и червени. След това почнах с други цветове. Сега вече не се знае кой кого мрази. А мразат се всички по-равно. А така не може да се... Няма просперитет при такава ненормална омраза. Това е едното. Другото... Първото ако? Това е първото ако. Второто ако е да спрем да се оплакваме. Защото оказа се онова, което хората казваха на времето, когато аз дойдох в България, когато ми обясняваха кое какво е. Ми казаха, ти трябва да знаеш, че българ е най-добре, когато е в болница. Като лежи в болница, отиваш да го видиш, той бере душа и пиеш, как си бе, брат? Той казва, бе, добре са. Добре са. А иначе, като срещнеш човек, питаш как си, ами горе-долу, ами криво-ляво, ами е така, ами това живот ли е, ами и на Марс нема живот и тук не да има. Ето, такива са отговорите. А ние за това сме, и по едно време излезе някаква статистика, че сме на някакво последно место по щастие. На последно. Значи държави като Хаити, където минаха такива, как да кажа, природни бедствия, там хората са по-щастливи. Те не са. Ние сме. Дай ми да се оплакваме, защото, гледай сега, да речем, например, да, отидат 40 000 коли за миналия Великден. 40 000 коли само в Гърция отидат. Да, на празник, когато има празник, те ги следят, телевизията казва, ето вижте, 40 хиляди. И те се тестят навръщане вече. Навръщане идват твои колежки, задават им въпроси там на черния кос. Да. Как сте? Аз гледам, каква опашка, това нещо, това държава ли е, бе? Идиота не се замисля, че когато свърши ваканцията в Франция, опашките към Париж са по 80 км. И никой не седи държава за това. Просто се знае, че има опашка. Това е. Не, това е. А как прекарах? Много хубаво беше. А иначе как се? Бе. Едва връзваме два така. Това е, да, това не се живее. И виж, така не може. Трябва да спрем да се оплакваме. За Бога Господа. За Бога Господа. Имам прекрасна държава, имам прекрасен народ. Децата продължават да се радват. Идват хората, обичат се, погледни тия хора, които седат тук. Пълни се с все млади хора.
за оплакване или за Бога Господа. Освен това, има едно, има нещо, което ме дразни жестоко. Това е оплакване, че това мръжа не мога да го смела. Знаете, се говорим за терминал 2. Макар че тия дето отиват и по други причини, те не ходят по терминал 2. Еми, 2 милиона души са избягали, българи. Да са живи и здрави. Да са живи и здрави. Те на България не им трябват. Защо е на България човек, който не иска да живее в България? Това е човек, който седи тук и мисълта му е някъде навън. Той на България не и трябва. За какво му е? Отишъл. България няма да се свърши. Българският народ няма да се свърши. За Бога Господ, ето, кардиолога, великолепен кардиолог Иво Петров, който на мен ми направи стентове. Няма никакво намерение да ходи никъде. Юлия Джорго, който пак първа ми направи стент, никъде няма да ходи. Па Чирко, да не се юрна да ходи. Ма моят доктор Андреев, изобщо не иска да си ходи никъде. Моите доктори, които се грижат за мен, доктор Жора Потрел, доктор Весо Христо, изобщо няма да си ходи. Па който иска да си ходи за Бога? Няма да се свърши български народ. Няма да се свърши. Защото сега ми идва, ако идва ми на ума една... Аз съм го разказвал, но идва ми на ума точно сега, в момента, когато бях в втори клас. Първа учителка беше майка ми. Майка ми българка, завършила педагогика в Белград. Там е назначена за учителка и беше учителка в Сърбия. Аз при нея учих. И една страшна зима, той е горе над граница между бивша Югославия и Унгария, там континентален климат. Зимите са жестоки, страшни. И ние седиме, тогава нямаше парно отопление, кюмбе гори в класната стая. Тя влезе госпожата, аз така я наричах, и каза: деца, искам да излезете на прозорците, за да погледнете нещо. И какво виждате? И всички сняг, висулки, ледени, на преспи, сняг. Не, каза: долу погледнете на улицата. Ние погледнахме и някой, може и да аз да съм бил, но някой каза: има 5-6 връбчета. А каза: погледнете ги хубаво, а сега се върнете в столовете на зачиновете. И каза: тях исках да ви кажа нещо. Вижте какво, има едни птици, дето идват на пролет, когато цъфват вошките, когато цветята почват да цъфтят, те идват тогава у нас. Па живеят известно време, па се размножават, а като забърска към зимата, си отиват някъде на топло. А тези, каза, връбчета, те стоят тук. Те тук са родени и тук ще умрат. Те се посинели от студ. Те са накокошинени от студ, но тук ще останат. Аз по-голем урок по патриотизъм не съм чул никога. Затова искам да кажа: отиват от България слаби хора. Силни хора не отиват от България. Силните ще се борят, за да бъде и у нас така, както е там някъде. А това там някъде, където всички като отиват, да питаш ги защо. Ами казваш, това там е уредено, там е хубаво. Да, само че това уредено и хубаво в тези страни не сме го направили ние. Ние отиваме на метеното. Ние отиваме на готово. А номер е да направим у нас да бъде така, както е там. А това иска жертви, разбира се. Защото слави ти си малко момче. Но да речем след Втора световна война, за това може да си чел. Европа беше тотално равна. На абсолютно нула всички. На абсолютно нула. От тогава са тези филми на Фелини и на Лукиано Висконти, Крацинови велосипеди, Римосови погледа, за тотална мизерия. То е снимано. Тотална мизерия в цяла Европа. Само че едни са се хванали за ръце и са изплували от това.
Ма това имало и няколко поколения, които са жертвали. Жертвали се, за да могат децата им, за да могат внуците им да живеят по-добре. Той иска жертви, то не може е така просто некои да ни даде. Като он е Ран, еднолкия, дето дойде сред... Ричард Ран. Да, Ричард Ран, който дойде тук и той ни казва, ние няма да... Той казва, няма да ви дадем да ви дадем риба. Ние само можем да ви покажем как се лови риба. Само ние... На нас не беше това достатъчно. Ние искаме некои да не даде риба. Няма никой да даде риба. Ние трябва да си я направим. И затова и стигаме до още едно ако. Още едно ако. Да почнем да говорим за хляба. Да почнем да говорим за онова, от което се живее. Защото ето сега, дам ти пример. Тук 2-3 дни. Дали Надежда Нейнска ще бъде в реформаторския блок или няма? Ама то вестници, то телевизии, ама просто дали хубавото Надежда ще бъде там или няма да бъде. Па ето този Христо Бисеров не мога да го намерят, защото и това днеска цял ден повтаря тая новина непрекъснато, че него не мога да го намерят. И ми се прокрадва, понеже аз вече не виждам. Аз съм полусляп. Само слушам. Прокрадва ми се с една новина, че тия дни точно, когато става дума и за тези неважни за нашия живот неща, спряла да работи фабрика за електроди в Ихтима. 150 души вънка. Като забележи. Това не е станало изведнъж. Оказва се, че този американец, който държи тази фабрика, е изнесъл оборудването, изнесали машините в Унгария, където ще продължи. А това значи, трябва дълго време. А ние не знаем нищо. Нищо. Ние чак сега, когато те са вече вънка и те протестират, че не са получили последните две заплати и че ще затварят шосета. Като ще затварят шосета, вече им обръщаме внимание. А кой е подписал това договор? Кой е подписал договора, че машините на тази 50 годишна фабрика, която работи безотказно и работи и има поръчки, кой е подписал договора, че машините могат да се изнесат от страната? И да не бъда голословен, в същия този ден 450 души останали без работа в Търговище, защото американецът, който държал там фабрика за акумулатори, просто си я отишнал и ги оставил на улицата. Ето за това ние не говориме. А ние, че за Украина говориме, по цял ден говориме за Украина. И за Кличко говориме в Украина. И за тази, как се казваше, Не топя песен. Руслана. Руслана, какво казва Кличко, какво казва. Ами, майната им, за Бога Господа, у нас стават по-важни работи от неща, от които ние живеем. И разбираш си, ако, то има още ако, нали? Но ако ти елементарни ако се по някакво стечение на обстоятелства, то ще се получи, казвате. Аз ти обещавам. То ще се спука. Се получи, то тогава ние ще почнем да живеем един нормален живот и ще почнем да правим, защото има наченки. Защото безкрайни кризи няма. История на човечеството и на история на икономиката не познава нито една криза, която трябва вечно. Няма вечни кризи. Криза има упадък, има застой, свет застоя, върви нагоре. Това е закон Божий, това е обективен икономически закон, няма кой да му попречи. Ние сме стигнали това застоя, защото вече доста известно време стоиме все на това място, нали, не пропадаме вече. Ами след това върви нагоре. И ще върви нагоре. Защо? Ето, вчера или днеска чух, да речем, че представяш ли си България за тази година, за изминалата година, изнесе 14 милиарда, 14 не знам си колко милиона евро износ е направила. А ние запитали ли сме се някой път,
вместо да се занимаваме с глупости и с кретенщини, с които ни засипват непрекъснато. Запитали сме се от какво? Какво сме изнесли за Бога Господа? Какво сме? Значи, нещо се прави. А то се оказа, че то е със 7 на 100 по-висок износа, отколкото миналата година. Значи нещо се движи. А защо непрекъснато се оплакваме? Уважаеми зрители, представих ви Джоко Росич.